Какво точно означава свобода? Не бях съвсем сигурен и затова потърсих дефиницията в речника. И там пишеше следното. Свобода означава правото да действаме, говорим или мислим както желаем, без пречки и задръжки. Кое е най-лошото наказание, което можем да получим от закона? Някой би спорил, че е смъртното наказание, естествено. Но аз не съм съгласен, защото в някои случаи смъртта ще ни освободи. Аз мисля, че е много по-лошо да ви отнемат свободата. Свободата да сте сред природата, да пътувате, да се срещате с хора или да правите каквото ви харесва. Но най-основната свобода е възможността да кажете това, което ви е на ума. Известна още като свободата на словото. Как се отнасяме с децата си, когато са непокорни? Казваме им да мълчат. Какъв е наистина най-бързият начин да направиш човек покорен? Започва се с свободата на словото. След като заглушите човек, му отнемете най-важното право. Но в момента там, на където е тръгнала Америка, а както виждате, света обикновено я следва, всички ние ще се върнем в детството си и то не в добрите времена. Скоро всички трябва да сме тихи и да не слагаме под въпрос действията на управляващите. Какво е общото между всички диктатори и диктаторски режими по света? Хората нямат право да говорят против правителството и да му държат сметка. Ако направят така, те рискуват да бъдат разследвани, преследвани, съдени и осъдени. Хора, които са против правителството, например в приветливия приказен Китай, получават наказания достойни за най-голямите престъпници. Истината става забранена. Трудно е човек да се бунтува и недоволства с парцал в устата. Все пак, да не забравяме, че някои хора в управата не обичат да носят отговорност за собствените си действия.